Акценти от съществена важност, свързани с ключови моменти в дидактическия подход и структурирането на отделните етапи на прилагането на мултисекторният подход. Важен елемент от внедряването на мултисекторния подход в образованието и прилагането на необходимия инструментариум, който е предназначен за педагогическите специалисти и е част от документалния пакет за въвеждането на мултисекторния подход. Всички изготвени документи за подпомагане на учителите и образователния процес при пилотното внедряване на мултисекторния подход трябва да се разгледат като помощен материал за учителите, които искат да постигнат интегрирано познание и да развиват житейски умения от децата, но не заменя учебния план и учебните програми. В контекста на горното, разработеното дидактическо ръководство дава нов прочит на това, как могат да бъдат преподавани предметите, за да могат децата и младите хора да добият практически познания за реалния живот и да излязат от училището с необходимите им практически знания и умения. Някои от примерите могат да се използват така, както са разписани в примерните задачи и казуси, които са приложения към разработената документация, докато други могат да служат като насока за проектиране и развиване на собствените идеи на учителите. Чрез описаните задачи се цели окуражаването на учителите да бъдат креативни и иновативни в своето планиране. Разбира се, нито един от разработените документи в изпълнение на настоящия проект не е предназначен да даде отговор на всички въпроси относно мултисекторното преподаване, но дава насоки в подкрепа на преподавателите, интегриращо предметно познание и предизвикващо интереса на учениците, правилно оценяване и съответно сертифициране на училищата, прилагащи подхода. Важен акцент при прилагане на мултисекторното образование е идентифицирането на реални житейски ситуации, въпроси или казуси, за които училището дава познания през различните предмети. Ние не живеем живота си предмет по предмет или в отделни учебни години. Ние използваме различни умения едновременно. Например, докато пазаруваме храна, бихме могли да попитаме за цената, за да разберем дали можем да си го позволим или да решим да не го купуваме, ако тя е твърде висока, като по този начин се използват знанията по език, математика и околна среда. По същия начин учителите могат да правят връзката между познанието, както между различните предмети, така и с реалния живот. Подготовката за реалния живот изисква непрекъснато решаване на задачи, включващи знания от всяка една от предметните области, екипно работене, както на ниво учители, така и на ниво ученици. Училищата вече имат опит в изпълнението на подобни проекти в областта на околната среда, технологията, съхранението на историческото наследство и други. Сега предизвикателството пред тях е да обединят всички тези предмети в един общ подход, а именно мултисекторният подход. Стъпка по стъпка как да постигнем внедряването на мултисекторния подход. Стъпка 1. Постигане на договореност за прилагане на мултисекторен подход на ниво училище, клас и випуск. Всяко училище работи по Закона за образованието на съответната държава. Национални стандарти, които задават изискванията за знания, умения и компетенции в съответния клас и степен на образование. Затова е необходимо на първата стъпка да бъде постигнато съгласие на ниво на училищен екип, както и с родители, че националните стандарти ще бъдат постигнати чрез иновативен подход, наречен мултисекторно образование. Това изисква няколко стъпки. На първо място да бъде представен подхода пред училищния колектив, да бъдат запознати родителите с този подход, да бъде договорено участието от страна на учителите и децата. Предизвикателства пред прилагането на подхода са свързани с разместване в програмата, желанието и мотивацията на учителите, разбирането на родителите за това какви са ползите на децата им от участието в такъв тип мултисекторно образование. Прилагането на подхода е добре да гарантира достигането на националните стандарти за образование за съответната степен. Стъпка 2. Сформиране на училищен екип. Екипното участие на учителите е от ключово значение за реализирането на мултисекторния подход. Мултисекторното образование изисква учителите заедно да изберат глобалната тема, заедно да планират уроците си, да участват в редовни срещи за оценки на напредъка, да споделят опит и да работят за съвместно подобряване на преподавателските умения и академичните резултати на учениците. Стъпка 3. Широко планиране. Успешната интеграция на познанието по различните предмети изисква предварително планиране и обикновено то трябва да се направи доста по-отрано. Въпреки че понякога интеграцията се случва при съпътстващи дейности или е стимулирана от момента. За да планират по интегриран начин, учителите трябва да са отворени и креативни в подхода си и към задачата.
Те трябва добре да познават учебната програма, както по предмета си, така и да имат поглед върху учебните програми на своите колеги. Затова и съвместната работа е от ключово значение. Важно е в началото да се изготви годишен план, така че да бъдат обхванати всички компетенции в учебната програма и темите, които ще бъдат обхванати по всеки предмет. Ефективно е планът по темите да следва разпределението по работни седмици. Не е необходимо годишният план да бъде много по-подробен или конкретен. Неговата функция е да се включат основните области във времева рамка, така че учителите да не откриват през ноември, че са пропуснали части от учебната програма. Хронологията е много важна. Редът на знанията и уменията трябва да бъде в логична последователност. Това не е така за всички области по предметите и затова планът е нужен, за да ориентира учителите за необходимите размествания, които следва да направят в своето разпределение. Годишният план ще даде информация за броя часове и форми, в които се позволява разгръщането на избраната тема и задача. Мултисекторното образование изисква повече гъвкавост на организация на времето и на часовете. Учителите трябва да бъдат гъвкави и да не се ограничават от идеята за следване на разписание. Трябва да прилагат подход, който е базиран на самата тема, с фиксирани блокове и периоди от време. Стъпка 4. Избор на глобална тема. Следващата стъпка в интегрираното планиране е изборът на централна тема или теми. Темата или темите могат да бъдат в основата за уроци по няколко седмици, както и да бъдат разглеждани целогодишно. Стъпка 5. Конкретно планиране. След като учителите имат своя дългосрочен план и са избрали глобална тема, сега те се нуждаят от предметно планиране. Добре е конкретното планиране да бъде с период за 6-8 седмици напред, в който всеки учител нагажда своето учебно съдържание спрямо другите колеги. Това включва мозъчна атака, за да се вземе решение за различните учебни области, свързани с избраната тема. За улеснение могат да се създадат мисловна карта за връзките на темата с различните предмети и умения. По този начин глобалната тема се разбива на малки стъпки и се свързва с реални житейски ситуации. Съвети за конкретно планиране, които можем да дадем, са следните. Изберете фокус или задача. Набележете глобални теми, които са точки на сечение между вашите предмети и водят до решаване на задачата. Отговорете си заедно с колегите на въпросите. С какви ситуации от реалния живот е свързано това познание? Какви житейски умения можете да развиете чрез него? Кои са най-подходящите методи, чрез които децата да достигнат до решение на задачата? Разработете общи послания, които децата ще получат през различните предмети. Ползвайте обща форма за плановете на уроците. Участвайте в екипни срещи поне веднъж на 2 седмици, в които да дискутирате напредъка на класа. Направете план за ангажиране на заинтересованите страни. Стъпка 6. Материали и ресурси. След като планът за урока за деня или седмицата е готов, учителите трябва да съберат или подготвят необходимите материали и ресурси. Може да се наложи да разработят предизвикващ любопитството работен лист за по-бързо учещи се. Съответно може да се планира групова работа, като по-напредналата група да подкрепи по-трудно справящите се. Стъпка 7. Прилагане. Препоръката за ефективно прилагане на подхода е всички учители по различните предмети да се срещат веднъж или 2 пъти седмично за обсъждане на минали уроци, да планират следващите и да обменят опит. Важно е учителите да се събират заедно за планиране и мозъчна атака с междупредметни инструкции. Чрез съвместно планиране учителите могат да развият по-задълбочена оценка на това, което всеки от тях преподава по предмета си, както и да споделят своята експертиза и опит. Освен това, чрез разговорите и установяването на взаимен опит и умения, учителите са по-склонни да създават по-богати уроци за високо ефективно обучение в общия план. Този модел не само осигурява сътрудничество между учителите, но и сред учениците. Положените социални взаимодействия могат да доведат до по-задълбочени разговори и придобиване на нови знания. Освен това, идеята за работа в екип създава възможности за нови открития и идеи. Плановете за уроци могат да бъдат организирани по ден или по предмет и могат да се правят ежедневно или седмично. Препоръчва се използването на план за мултисекторни уроци от 2 части. Първата част – интегриран план на познанията и уменията по глобалната тема и целите, които всички си поставят по нея. Втората част да съдържа ежедневните планове за уроци по отделните предмети, спрямо образователните изисквания и учебните програми във всяка от държавите партньори по този проект. Добре е плановете за уроци непрекъснато да се развиват спрямо темите и нуждите на класа.
Затова е важно групата от учители, която прилага мултисекторния подход, регулярно да обсъжда и оценява напредъка на учениците и да актуализира плановете за обучение. Останете с мен, за да разберете какви са добрите практики от страните, участващи в проекта и други европейски държави по отношение на въвеждане на мултисекторното образование.